Здравейте, шаркчета! Аз съм Марина Караджова, а това е втория епизод на Хаштаг Тато. В миналия епизод си говорихме за това как да изберете първата си татуировка, а днес ще поговорим и за това как да изберем татуист за нея. Надявам се следващите минутки да са ви интересни и продължавайте да гледате. Както казах и в предния епизод, много е важно татуировката ви да е добре обмислена, защото ще я носите цял живот. Това важи и за това на кого ще дадете да я направи. Искам да отбележа, че търсенето на татуист не е лесна работа и е хубаво да отделите повече време за това. Разгледайте на колкото се може повече татуиста портфолиото, за да може да изберете своя татуист. Важно е също и да знаете, че всеки татуист има свой собствен стил и е хубаво да изберете татуиста, който най-много се доближава до проекта на вашата татуировка и до нейния стил. След като сте избрали татуиста за вашата татуировка, е хубаво да се свържете с него и да си уредите час за консултация. На консултацията ще може добре да обясните на татуиста какво точно искате и как си го представяте, за да може той да си свърши добре работата и вие да сте максимално доволни. По време на консултацията се убедете, че сте при професионален татуист и че всички материали и консумативи, които ще се използват за вашата татуировка, се отварят специално, само единствено за вас, пред вас и след това се изхвърлят. Т.е. те са за еднократна употреба и са напълно стерилни. Това е много важно за вас и вашето здраве. Естествено, следва да ви кажа, че и не трябва да се лъжете, че един татуист е много добър от това, че ви казва по-ниска цена от останалите. Ние в професионалните студия работим приблизително с едни и същи материали и приблизително на едни и същи цени. Ако някой ви каже много по-ниска цена от нормалното, това означава, че и материалите, които ще бъдат вложени в вашата татуировка, са с по-ниско качество, което ще се отрази естествено и на татуировката ви. Не дейте да ходите при хора, които са си купили скоро машинка и работят вкъщи. Това, че някой има машинка, не означава, че е наш колега, не означава, че е татуист. Моля ви, внимавайте. Трябва да държите много на здравето, не само на външния си вид. А това означава да отидете при професионалист за татуировката си, без значение дали тя е първа, втора, десета или която и да е. Надявам се, че краткото ми видео ви е било полезно. Ако е така, дайте му палче нагоре и не забравяйте да се абонирате за каналът ми. Може да ме последвате и в социалните мрежи, линкове има отдолу в описанието. В следващия епизод ще си говорим за тато консултациите и всичко свързано с тях. Чакам ви следващата сряда тук, точно в 18:30. Чао от мен и до скоро!